На кого от българските политици бихте издигнали паметник? На нито един. Не е необходимо да се издигат паметник на депутати. Паметник? Не смятам, че някой се нуждае от паметник специално. Паметник им дигна. Не смятам, че е толкова заслужил за паметник. Я не мога да гледам, паметник им дигна. Паметник им дигна. На кого от българските политици бихте издигнали паметник? От съвременните? Аха. Няма такъв. На никой нямаме доверие вече. Днес на никого не бих направила. Толкова съм разочарована, толкова неподготвени политици имаме, че изобщо... Как да ти кажа? Нищо нема да кажа, бе, Андрея.